Скъпи партньори, ACM отвори своя онлайн магазин. В него ще откриете огромен асортимент от продукти, като семена за посев, растителна защита, хербициди, фунгициди, инсектициди, адюванти и листни торове. Дигиталният свят е превзел всеки от нас. Употребяваме телефони, таблети и компютри почти всеки ден. Защо не ги превърнем в свой спътник при пазаруването? По този начин ще спестим огромна част от своето време. То е най-ценният ресурс, с който разполагаме. От ACM бихме желали да ви подарим по няколко допълнителни свободни минути. Регистрирайте се, за да откриете актуалните цени, които предлагаме. Ще доставим до вас избраните стоки бързо и коректно. Онлайн магазинът на ACM е отворен 24 часа. Способни сте да поръчате желания от вас продукт по всяко време на денонощието, независимо от това дали е делник или празник. Женейки, лежейки в леглото или дори по време на коледната вечеря, вашата количка може да бъде напълнена. Можете лесно да откриете артикулите, от които имате потребност. Предлагаме търсачка, възможност за сортиране и филтри за ваше удобство. Благодарение на тези инструменти можете да сравнявате нашите продукти. Възможността от това да забравите да поръчате определен артикул е по-малка. Категориите в сайта ни със сигурност ще ви припомнят за нуждата от него. От ACM знаем, че бъдещето е в онлайн пазаруването. ACM. Вашият успех е наша цел.